По случай 20-годишнината от функционирането на районна здравноосигурителна каса Враца, директорът и Светозар Симеонов припомни, че основна цел на институцията е да осигурява и гарантира свободен и равноправен достъп на здравноосигурени лица до медицинска помощ, като отчети един положителен факт, свързан с финансирането на болниците. Средствата, които са осигурени за тази година, са повече от тези за миналата година за всички болници. За Враца с колко? Точна цифра не бих казал, но процентите са, в смисъл, над 8-9% са повече средствата. С надежда се гледа на наболелия въпрос за врачани, а именно инвазивната кардиология. Прави се всичко възможно. Тази дейност се възстанови не само заради в контекста на подобряване на състоянието на болницата, най-вече поради това, че пациентите ще имат достъп директен и отговарящ на изискванията на всички така медицински критерии за бърз достъп до такъв вид дейност, който е животоспасяващ. Това е, което си пожелавам да се случи. Въвеждането на електронния начин за отчитане на звена, обслужващи пациенти, е приоритет, който би подобрил и улеснил значително работата на институцията. Това, което се предвижда тази година, е преминаване изцяло на електронно отчитане при аптеките и вече обединяване на системата абсолютно всички нива, стоматолози, медицинска помощ, болници, аптеки да минат в една система, която вече прави контрол, възможност на контрол по-добър. Не липсват и трудности в процеса на работа. Известна трудност, която затруднява все пак и дейността ни, честите промени в нормативната база, които, разбира се, се правят за по-добро, но все пак всяка една институция, която работи с обществен ресурс и когато осъществява такива дейност, в частност като нас, при всяка една промена или в рамките на годината, това нещо създава едно така допълнително затруднение. А какво пожела на екипа си Светлозар Симеонов? Да сме здрави и да имаме сили да продължаваме да осъществяваме нашите дейности.